всеки бизнес си прави сметка какви данъци и какви такси ще плаща в съответната община. Това е информация за всички хора, които говорят, ние трябва да се отворим за бизнеса и съответно да бъдем привлекателни. Започваме с това. При няколко месеца аз предоставих информация за обществеността. Например, данък сгради, каква е разликата между община Стара Загора и всички останали по-големи общини. Столична община 1,875 промила. Варна 2 промила. Пловдив 1,8. Бургас 1,75. Русе 2 промила. Велико Търново 2,5 промила. Стара Загора, забележете, 1,45. Такса смет за бизнеса, тъй като говорим за инвестиции. Столична община 10 на 100. Варна 3,9, Пловдив 5,3, Бургас от 3,5 до 6,9. Там има съответните категории. В Русе 4,2, Велико Търново 6, Стара Загора 3,5. Най-ниски нива, значи данък сгради, такса смет, които са основно перо в местните данъци и такси по отношение на бизнеса, Стара Загора предоставя най-добри условия. По отношение на сделките, данък дарение, възмездно придобиване на имущество, които са също част, знаете, от бизнес сделките в една община. Така, възмездно придобиване в Столична община 3, Варна 3, Пловдив 3, Бургас 3, Русе 2,2, Велико Търново 3, Стара Загора 2,5. Виждате пак на най-низките нива. Тоест започваме с местните данъци и такси, които очевидно в Стара Загора са най-низки и предоставят най-добри условия за развитието на бизнес. Оттам нататък в индустриалната зона знаете, че инвестирахме средства за изграждане на инфраструктура. Там има пътища, газ, ток. Община Стара Загора се е погрижила да създаде всички необходими условия, за да може всеки един бизнес тук да се чувства най-добре. Но искам да напомня, че по отношение на останалите данъци, данък печалба, ДДС и така нататък, те се събират от централния бюджет и се определят от правителството и парламента. Което означава, че общината не може да контролира какви данъци да плащат и съответно да дава по-добри условия по отношение на този вид тежести.